Третият признак е лека промяна в цвета. Обикновено това е по-тъмен стол. Причината е, че ако има малко количество скрита кръв, за която говорихме, то тя може да произхожда от по-високо в дебелото черво. Ако видите червено, то вероятно е много близо до отвора, но ако се случва малко по-нагоре в дебелото черво, тогава ще има възможност да потъмнее преди да достигне отвора. И сега тя може да се смеси или да се слее с нормалния стол и тогава просто става малко по-тъмна и не се забелязва с просто око. Тогава трябва да се направи някакъв тест, като например тест на изпражненията, който може да открие това, което окото пропуска, защото може да открие тази скрита кръв, дори ако тя не е видима с невъоръжено око. Това кървене може да бъде и периодично. Това означава, че тези тумори с техните собствени кръвоносни съдове са крехки, но ако имате много гладко изхождане, може да не се раздразнят достатъчно, за да кървят. Докато веднага, щом се появи малко запек и изхождането стане малко по-грубо, те могат да започнат да кървят отново. Четвъртият признак са промени в чревните навици. Това се дължи на факта, че туморите могат да променят сигналите на чревната нервна система. А какво е това? В мозъка има много мозъчни клетки, наречени неврони, но има и неврони и в други части на тялото. Повечето от тях се намират в червата. Това се нарича чревна нервна система. Тя регулира мускулните контракции, кръвният поток, храносмилателните ензими и всичко останало. Туморът може да промени това чрез натиск, възпаление или химическите си предаватели. Ако го промени, това може да повлияе на перисталтиката, може да повлияе на мускулното движение на храната през червата, може също да причини възпаление. А възпалението може да промени поведението на водата, колко вода се абсорбира или се освобождава в червата. И ако имате повече вода, тя може да стане много мека, а ако имате по-малко вода, може да стане много твърда. Така че може да се промени в двете посоки в зависимост от възпалението. Петният признак е газ, подуване или усещане за ранно засищане. Засищате се по-рано. И това, което се случва тук, е, че може да имаме частични обструкции. Ако имате тумор, той може да се намеси в лумена, в отвора вътре в червата ви и това може да задържи газове и да причини усещане за болка, газове и подуване. И сега храната или съдържанието на червата трябва да бъде пренасочено. Те трябва да си проправят път около нещата. Може да имаме забавен транзит и когато нещата се движат по-бавно, наблюдаваме повишена ферментация, което не е добре. А това означава, че получаваме все повече и повече от тези патогенни видове и имаме повече образуване на газове. В резултат на всичко това може да изпитате и по-ранно усещане за ситост. Ядете само малко, но храносмилателният ви тракт не е в достатъчно добро състояние, за да преработи храната. Затова ви изпраща сигнал, че вече сте сити.